Здравейте хора, аз съм BS Gaming и днес продължаваме с нашето оцеляване на Майнкрафт. Това е пети или по-скоро 6 епизод поред, тъй като миналият епизод при конвентирането ни нещо е станало. След като ми се конвентирал, не ми излезна в папката и нямах такива файлове, аз вече изтрих самия клип и не сте пропуснали много. Това са фермите, има за моркови, жито и картофи. Тук почна да правя чест рум. В миналия епизод още ще бъде тайна, но явно не стана и така, завършил съм го. Само айтъм фрейма ви трябва да оставя. И днес с мен е Див. Кажи нещо. Здравейте! И како хрен души. И сега съм замислил да направя нещо, обаче първо целта ще ми трябва дърво и после ще правя това, което искам да стане. Той ще стане бързо, иначе другата част е малко по-дълга. Така. Тия дървета, това като на изор прилича това дърво. Сега ще мога да скача. Това правя нарочно да мога да скача. Хоп. Добре. Не съм в някакво добро... Не съм в добро настроение да снимам, тъй като преди когато снимах един клип, който също ми се прецака и всъщност той ми се прецака, просто не ми хареса, беше скучен, нищо не правех. Тогава почти въобще даже не говорех, а сега не спрям да говоря. И докато Див абсолютно нищо не казва, който играе Лига. Нали така? Див. Да. Лига ли? Не, спрял се, свърши. Паднахте, нали? Да. Ей, как си да. Запушавам и какво ще става. Добре. Така, оставяме сами. Сами. Няма още една врата? Не, няма врата. И между другото, енчанта и една китка падна ми си е вписана с 4 Fortune 3 и сега ще ви покажа колко много диаманти. Просто от тези 10 трудя, аз купах още малко, намерих още 5 и с един момент съм да обърнем дърветата. Ще ви покажа просто колко много диаманти събрахме. Само да обера дърветата. Добре, доста дърветица, което ме харесва, тъй като заради фермите и често рума останах без дърво, буквално. Как ще няма може да... Ще сложа с такива блокове. Опа, пешка. Нямам търпение за новите версии. Ето къде имало скрито дърво. За бъдеще мислех да правя Blaze ферма, но проблемът е, че представа си няма как ще стане и не мога просто да направя. С това днес съм запланирал нещо, което обаче не знам дали ще се получим. Чупи се. Да отидем да се направим нова. Между другото да следят тези фиданки. Да, също се сетих, защото съм видял. Скоро трябва да пренеса предметите. Ето колко диаманта, 25, но ето един сет, ето кирката. И тук в момента в този има 27 диаманта. Това за сега да съм направя една брадвичка. И погледнете 38 iron блок. Опа. И да, съм почти без диаманти. И хубавото, че не съм копал доста
Може да се каже, че почти не съм копал. И доста предмети съм намирал, което ми харесва. Доста дори. Аз съм 15 години само пекане на оръжие. Пък като покопая още малко и 30 минути. Може би ще трябва да уча кварц, защото там ставаме бързо, тъй като в момента нямаме XP ферма, но като направя XP фермата просто ще се ничат на един железен сет на 300 ниво. Шугър шаф. Така, аз между другото трябва да намеря крави, тъй като ми трябва кожа. Всъщност точно в момента не ми трябва, но за бъдеще съм почти 100% уверен, че ще ми потрябва. Малко така, добре. Има още това. Добре. Не, всъщност ще изкача скоро става нощ. Някъде там. Да. И тук някъде трябва да е това. Добре, мисля, че така. Добре, мисля това да е за клипът. Коментирайте, оценявайте. Не е спокойно, това не е целият клип, само се шикувам. Беше тъпа шега. Добре, знам се всякъде. Това са дървета. Някой се прибра, един момент. Добре, продължаваме. Явно само ми се е сторило. Така, оставихме дървото, оставихме френките. Добре. Сега да пробваме това, което замислях. Всъщност така. Не става. Така, хора, продължавам. Трябваше, провериха ма да дойдоха. Тук имаше, мисля, че 3 къщички. Да, 3. Ето ги 3 къщички. Сега, събарям и 4-та, тъй като тук са отдалечени. Не ми трябват, имам един виледжър, който особено не ми пука. Какво ми иска път? Какво похваля за лаптопи? Прохлада за лаптоп. Да, защото всяка си имам лаптоп. Много ми трябва. Какво да правим? След като и събора къщичките, веднага започвам с това, което съм запланувал. И то ще бъде да направим път за домината, който ще бъде с влакче. И ще се върти в... така ще се върти надолу. И тук ще има една колона. По средата ще има една колона, която ще спира самите мощчета, ще го направя така да изглежда по-реалистично. Точната картина няма в главата си, нито където и да е. На моменти ще го мисля, дори от материалите, може би ще бъде stone brick и от части ще добавя акациево дърво. Или нормално, зависи от кое имам повече. Мисля, че от нормалното имам повече. И нали се надявам да се получи добре. Тъй като мислех да правя такова нещо, до сега никога не съм правил. Не самото влакше, ами самият начин. Съвършен с малко, защото трябва да го изчистя.
малко тъп. Мисля, че за прозорците трябваше да взема сотъчно, няма значение. Закосвам тия прозорци, много лесно мога да направя, да минем от пустина. Така че, да. Какво да говорим? Брадата бързо се изхъби. Бая дораблица замина. Около 300 и повече. Добре. Готови сме. Това искам да го махна. Не ми трябваш. И не знам къде ще сложа вратите. Една тук. Как се стресах, че изчезнала. Мале глупче, ако аз бях затворен, чакай, така ще му става отворено, ще се побъркам направо. Айде. Какво да правим сега? Поне един да спасим. Една врата за благотворителност на дъното на кладенеца. Тя прешарпи не трябва, както тия стълби. И така, ето тук да поставим една. Какво? Охо, те се изпекли, бе. Тук поставях. Това ще остава тук и това ще остава тук. Така това свърши. Добре. Това ще се хване. Аз маймам повече. Ох, тя къщи бая обикновено дърво. Бе. Гледайте, вижте, просто бас такъв кусур. Трябва да се скоро, трябва да се преместя. Ме тук си от това си имам. Но тъй като сме в салона пет и размножавам предимно от това дърво. Ох, шуча в нея малко кварца с енчанта браза, че просто се изморих от това. този клип може би ще бъде на 2 части. Защото как гледам... Кво? Добре. Все едно нищо не съм видял. Продължаваме да търсим кварца. Тръгваме да търсим кварца и продължаваме, тъй като не сме тръгнали. Ще го берам. Ох, лагна. Такъв кварц. Само да не се люпна някъде, че... Къде? Не. И е така. Не искам. Ето откъде ще слезем. Добре. Опа. Се скачам с Недърбърг. Нямам какво толкова да говоря. Мисля, че... не съм го споменал, но открих още един Nether Fortress. Там намерих още сума спаунери. Координатите не знам дали имам, но той мисля, че е по-близо от другия.
са, но няма значение. Тъй като не съм запланирал да правя нещо с тях, да се възползвам повече. Но... Ага, там има каква... Уау, как... лагва. За малко. Хубаво, че имаше блок. Се качвам нагоре да видим, защото на там не съм ходил. Ето, кварц има много. Да, не само кварц. Опа. Къде да е това, не тук. Скоро ще започна на поредица Hexed. В момента съм снимал първият епизод. Работил съм го, но не съм го качил. И мисля да кача няколко поредици. Първо да снимам няколко епизода и тогава да снимам на Hexed. Тъй като не съм на синглплеер, но съм в сървър игра с мои приятели. Така че, да, първо ще поснимам малко, да се поразвием. И тогава ще продължа. Аз тогава ще окача и сега бъдете малко в напрежение. Той, тия, с които играя, знаят какво. Всъщност, няма значение, забравяйте това, което казах точно преди малко. Опа. Ей, сай, тука ми трябваше си окатъча. Ох. Ей, аз трябва да се оправя да се окатъча, да мога да съберам. И тъпо... Да съберам от Fortune за повече. Сега няма да се връщам на резюма. Тук има много кварц. Така че въобще не ме интересува. Ох, котка някаква така. Тук ми се обажа най-талкин тон на телефона. Също го видя какво иска. Трябва ми само експито другото, ако ще пада в лавата. Който всъщност странно. Чакайте да видя кой иска тази котка, но е гладна да нахраня. Ето още кварц, 26 ниво, почти 27. Аз бях 43-то, но почнах от начало и стана и с момент съм 19-то. Опа, трябва да има. Да й дам набързо храна. Яш. What? Добре, няма значение. Заключвам. Добре, нищо нямаше. Няма да започвам да го убивам. Ох, 300 ниво е много близо. Мисля, че след този кварц ето тук тигам, ако не е само 2. Стига де! Що ми трябва да го казвам? Ай, тук няма някъде. Я ще взема там. Дигам нивото. Да, стая къде пише се прилично.
Айде. Прибираме се. Да енчантиме брадва. Или меч. Меч или брадва. Брадва, тъй като не се бие много. Откъде дойдохме? Май оттам. Защо пея? Защо аз пея? Има много пигмени тук на това място. Има много кварц, не съм дошъл тук. Мисля, че това е пределно ясно. Откъде тогава? Ето там е порталът никого, който търсим ние. Заповядай, братле, на мен не ми трябва тази лопата. Да апнем, да спра да пея. Добре. Много хора. За малко. Малица, ако бях умрял, щях да се гръмна. Добре, това е нашата тал. Нощи. Може би следващия епизод ще правя стаичка за полшани, но за целта ще ми трябва клей. Защото искам да бъде фетиш. Добре. Нека го направя на блокове. О, грешка. Това се правеше така. Супер. Так, 53. Добре. Опа, не това. Тук да нямам случайно шоколад. Сник нямам. Но оставяме това. Това тук. Това тук. Там не. Добре. Вау! Не знаеш, че може да се падне такъв енчант. Чакай с 4 фишън с 4. Страхотно. И той това ми става буйна. Ти за хуя джаба това меч. Аз ще го оставя тук да ще се го енчанта после. Добре, добре, това за първ път не знаеш, че мога да се падне. Страхотно просто. Обаче трябва да се направя да сложам брейкинг. Готино. Хубаво, че ще спадна това. Това всъщност е първата бранва, която енчантвам в целия с Майнкрафт. Е така на ванила, на Survival. Ех. В момента съм доста радостен. Изкефиме просто, че ми се падне това. И всъщност фактически всъщност мисля, че брадвата е по-силна от меча, тъй като тя бие повече демидж на бронята и намаля дурабилитето, което в PvP серверите е доста хубаво. И много бързо троши в между прочим. Аз не знам, че мога да се енчантва, иначе... Готино. Какво стана с джив? Къде отиде, бе? Килеш. Аз епизода ще свърша той. Чакай са малко.
Чакайте. Добре, явно е тук. Да. Дайте да пусна малко музичка. Чу се пуска изведнъж. Какво искаш да минеш под брадвата ли? Прости такова. Айде, това ми изгледа готино. Добре. Готино е. Готино е доста. Много. Но да намалям маничко. Ето така. Няма много самата част пене, но готино. Да, взел съм го. Какво ще ни трябва? Ето, да. Мисля, че така ще бъде добре. Редстоун ще ми трябва. Хайде, изпичи се. Така. Така. Добре, нека направим тези нова. Всъщност, тези нова. Да, ето сетих се. Ето тези ще ги махнем. И ще поставим крафтинг. Добре, имаме доста стомбик. Ще трябва да проверим. Така. О, готово. Видите как стъпках нещо. Ето значи, че му може добро. И се прави една лопатка. Лопатка. О, ма, ГМО. Ние направихме това, което исках, но все пак се подготвим. Готина музика.
Така че мисля това да е кратък път, ще го кръстим началото на нещо велико. Така се надявам в момента. Много добри идеи ми идват на ум. И така мисля това да е краят вече. Защото не знам колко дълъг става, но мисля, че е доста дълъг. Така че коментирайте, оценявайте, абонирайте се, харесайте клипа. С обичайното, кажете на приятели и те да направят същото. Когато има музичка, ще става в описанието, тъй като много ми изкефи. Не, няма да оставям без мисля, тъй като ще забравя. Обичайното ще се подготвя още до снимането на следващия епизод. И чакайте. Изчакайте. Добре. И това вече е краят. Чао!